Здравейте, приятели! Казвам се Динко, от Стара Загора съм, на 28 години съм. Така, както гледате, имам проблем с късопада. От доста време ме притесняваше това, като всеки нормален човек. Всяка сутрин, като си измиеш очите и лицето, и зъбите и се поглеждаш в огледалото и си казваш, къде изчезна тази коса. И така, от доста време се каня, разглеждам из интернет и се запознах с тези операции и така реших да дойда при доктор Димир, за което се радвам и му благодаря. И така, вие виждате до момента сме на първи етап и очаквам много добри резултати. Мога да кажа на всички, не се притеснявайте, това е много безболезнено, само позитивно. Аз очаквам позитивно, да, всичко да е нормално. И знам, че ще е добре. Доктор Димир и неговия екип ми предоставяме нещо, от което имах нужда. И мисля, че ще съм много щастлив. Мисля, че ще съм нов човек. Така, който не рискува, не печели, предлагам на всеки да пробва. Благодаря!